Директни композитни фасети за промяна в едно посещение. Изпиляването на зъби не е необходимо, за да получите бяла, свежа усмивка. Този резултат сме постигнали само в едно посещение, защото директният моделаж на композитни фасети не изисква изпиляване на зъбите и не изисква да имате временни зъби. От кабинета вие излизате директно с готови нови зъби в цвят, който искате, във форма, която искате. Ние във Фамилия Дент работим по този начин вече 11 години. Нашите пациенти са хиляди и хиляди хора се усмихват със свежи, бели усмивки. Разбира се, цветът определяте вие. Ако не искате толкова светъл цвят, може да си изберете дори жълти зъби. familiadent.com, всички подробности са там.